Коста хора, ла. Днеска сме в гостем си. Ще има линк в описанието. И сега тук е Беко Гейминг. Опитвам се да се връзвам в новия човек в канала, дето ще качва клипове. Да. Общ канал на цялата група. Да, сега той сега си иска да си направи Беко Гейминг, иска да си направи скинот. И аз съм с неговията глава, защото да подписва от мене. Ама не става нищо. Ами ако искаш да го махаме. Не знам. Айде да го махаме най-добре. Аз някакво време мога да вляза, да ме вляза. Аре, махаме ли го? Чакай. Не. Човек ако ще го превърна. Виж, остане само това. Не ти е останало само това. Даде само е тук. Тук е така. С човека бял. Ти какво само стоиш? Билко ти прави скина. Трябва да режеш нещо, за да ти направил скина. Какво да му кажа? Рекламация на канала ти е. Който е бе? Ма чакай, тук не трябва. Тук трябва да има синьо, бе. Тук трябва да има синьо. Да бъде заглавието му. Беко прави скин на Антино. Това... Не, ето го моя, бе. Да, бе. Добре. Я сега как стана? Ви, ако остане време, или ако не остане, ще следващия път може да бъде да не е Да. Но аз съм просто човек на една музика. Обработвам, защото те как мълчите, как ми хареса. Ние така се мълчим, иначе да я. Добре, ама виж как сложи. Тук трябва да има бял някакъв. Ама не, ти после ще го допълваш с бялото, аз само ти отправям тук нещата. И я да видя как си тук, бе. И аз ще му списа си тук. Я да видя как си. Та-на-на-на-на-на. Ти ще добавя бял. Дил ти още ли си стревал газа? Не, вече нямам. Някой се махна. Хора, ако трябваше да ви покажа и бъга, дето го намерихме. Той почти всички го знаят, ама Може някой да не го знаят. Ето хора, вижте сега. Тук слагам едно столче. Сядате върху него и чупите. И вижте. Седите на стрела. е точно там, на място, където не трябва. Да. Тук трябва да го оголемим май. Ама аз се бъркам с нещо. А? О, да, ето. Не сме, просто сме го оголемили. Чакай, трябва да го оголемим само. Да. Аз ще поправя белите тук. Цъки. Бе, чакай, бе, има бял, бе. Линкчета има долу в описанието на Беко канала, на другия ми канал. Дино имаше, ама съм изтрил. Не съм го изтрила, ма бамнаха. И тапа на YouTube. Да, и за това исках да влезна в някакъв канал. Иска да има банат заради тебе. Не. Не, просто казах на тези, дето ме хейтваха и, нали, после ме бамнаха, без да искат, ме бамнаха, без другите да бамнат, не бамнаха. Объркаха се и сега не мога да влезна в моя акаунт в YouTube. Да не ме те някой ми е стримил паса. Аз не го знам, аз не помня такова. Но забравя паролата и я пратя в код на телефона, ми праща код, дали съм съгласен да вляза от лаптопа си на... Нали? Аз искам дай то. Ама че на мене не ми даде да изпращат никакви SMS-и. Да бе, да знам. Ти си сложи такава защита. Така. Аз тук ще ти довърша малко скинчето. Да, да само. Димо? Да. Сега ще кажа малко в Майнкрафт, я ме гледат. Тук съм не мога да
Опа, чакай, обърках, да, верно, верно. Тино, само ни подаваш как да прием това. Окей. Ще ма бамнат? Не, ще ма репортираш у нас и канала ми вибира. Рип канал. Нали? Отгоре само косата, отгоре косата. Говори? Добре. Колко сме се говорили, защото... Стана готин бе. Виж, сами го направихме дори. Ма чакай, тук да правихме едно нещо само. Тук да правихме само едно нещо. Е така. Е това. Ето да. Как? Къде е YouTube? Къде е YouTube? Кажи ма на YouTube. Ето да бе. Е, го как е? То си взел някаква глава смешна. Ето сега, аз си го копирах. Аз си го копирах. Гледате ли? Вижте хора. Вижте колко съм бърз. Вижте колко съм бърз, хора. Ами, когато, нали знаеш скрола както се сменят надолу и нагоре? Ами, натиска. Дай, то се копирва. Хора, вижте какво имам. Хора, вижте хора, какви неща имам тук. И са гледате ли? Не. Сега хора. Не го мислите просто. Ами да, ама той трябва да сни. Нали знаеш как се местят нещата нагоре и надолу? Натискаш го просто. Натискаш го направо, натискаш го само. И това ти е. И ти става. Ами пак също правиш. Откъде се вижда? 8 минути. Още малко извърша хора клипът. Добре. Вижте хора какво сме правили с него. Какви неща сме правили. Неговия плод, вижте само. Ако трябваше да ви покажа и влак, дето той го е направил. Ще ме бутниш ли? Да покажа влакчето? Тук. Да покажа влакчето. Хора, вижте какво караме в момента. Караме количка. Мама. Ето го, много е тъпо. Вижте хора, дори се връщаме. Не! Ах ти! Назад. Чакай, ти минал през мене. Искам да се кача.